Байдън е готов да наложи мита върху китайските електрически превозни средства и стратегически сектори. JP Morgan е на път да включи Индия в своя индекс на дълговите инструменти. Петролът поскъпна за трети ден. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Администрацията на президента Джо Байдън е готова да представи мащабно решение за тарифите за Китай още следващата седмица. Очаква се то да бъде насочено към ключови стратегически сектори и да отхвърли всеобхватното увеличение. Решението е кулминацията на прегледа на така наречените тарифи по раздел 301, въведени за първи път при Тръмп от 2018 година. Новите тарифи ще се съсредоточат върху индустрии, включително електрически превозни средства, батерии и соларни клетки, като съществуващите налози до голяма степен ще бъдат запазени. Обявяването е насрочено за вторник. Решението е един от най-големите ходове на Байдън в икономическата надпревара с Китай. То се основава на призива му от миналия месец за увеличаване на митата върху китайската стомана и алуминий и на официалното започване на нова проверка на китайската корабостроителна индустрия. Йоанът отслабна при новината, а индексът на китайските акции CSI 300 се понижи с 0,6% в началото на търговията, след което намали около половината от спада си. Министерството на външните работи и Министерството на търговията на Китай не отговориха веднага на запитванията за коментар. Според анализатори, това ще накара инвеститорите да се спрат с акциите, които са потенциално изложени на риск. JP Morgan е на път да включи Индия в своя индекс на дълговите инструменти на развиващите се пазари от юни. Повечето клиенти са готови да търгуват според ръководителя на глобалното проучване на индексите на фирмата. Въз основа на годишния процес на консултации за управление на индексите, отзивите на пазара до сега са предимно положителни, като по-голямата част от нашите клиенти вече са подготвени да търгуват на пазара на IGB, заяви управляващия директор Глория Ким. Както винаги, при навлизането на нов пазар все още има първоначални проблеми, но те са свързани най-вече с оперативната готовност и гъвкавостта на контрагентите и попечителите, а не на спречките за навлизане, добави тя. Трудностите при установяването на търговска дейност в Индия поради сложния процес на изготвяне на документация са една от причините, поради които чуждестранните инвеститори се опасяват от включването на страната в световните индекси. Според оценките на JP Morgan, чуждестранните притоци ще бъдат между 20 и 25 милиарда долара, ако се приеме неутрална позиция в индекса, каза Ким. Компанията изчислява, че нейният индекс за облигации на нововъзникващите пазари в момента управлява активи на стойност 216 милиарда долара. Китайската строителна банка е съдена в Съединените щати заради загуби от презастрахователни измами. China Construction Bank, третият по големина търговски кредитор в страната, е обвинена в съдебно дело в САЩ, че е позволила мащабна измама в презастрахователната индустрия, която е довела до огромни загуби за компаниите и спад в цените на акциите. Според жалбата, подадена късно в четвъртък от Porch Group в Федералния съд в Манхатън, банката е позволила на служители да заговорят с израелския застрахователен стартъп Vesto да продават презастрахователни полици, които не са били реални. Vesto подаде молба за обявяване в несъстоятелност през август, след като беше обвинена, че използвала фалшиви акредитиви на стойност около 2 милиарда долара. Под разделението на Porch Group, Homeowners of America Insurance е загубил десетки милиони долари, когато предполагаемият акредитив на стойност 300 милиона долара се оказал безполезен. Според заведения иск, новината за измамата е шокирала пазара и е нанесла сериозни загуби на акционерите на Porch Group, тъй като цената на акциите и рязко е спаднала. Представители на базираната в Пекин банка не са отговорили веднага на молбата за коментар. Петролът поскъпна за трети ден, което го поставя на път към седмично покачване, тъй като данните за работните места в Съединените щати подкрепиха аргумента за намаляване на лихвените проценти от Федералния резерв тази година, стимулирайки рисковите активи. Брент се повиши над 84 долара за барел след двудневно покачване, което добави около 1%, задържайки се над 100-дневната пълзяща средна. West Texas Intermediate е близо до 80 долара.
Първоначалните молби за обезщетения за безработица в Съединените щати се увеличиха до най-високото си ниво от август, подкрепяйки аргумента за по-разхлабена парична политика. Доларът падна в четвъртък, което направи суровините по-привлекателни за повечето купувачи. Последните ръстове в цената на суровия петрол опровергават относително приглушеното ценово движение, като фьючерсите ще регистрират най-малкия си седмичен диапазон на търговия от март. Цените остават по-високи тази година, подпомогнати от съкращенията на доставките от ОПЕК+, стабилното глобално търсене и продължаващото напрежение в Близкия изток. Организацията на страните износителки на петрол и нейните съюзници трябва да се срещнат следващия месец, за да вземат решение относно производството през втората половина. Акциите в Азия поскъпнаха днес след оптимистичен ден на Уолл Стрит, последван от данни за работните места, които подкрепиха идеята за намаляване на лихвените проценти в Съединените щати. Акциите в Япония, Южна Корея и Австралия поскъпнаха, като индексът в Хонг-Конг беше водещ и достигна най-високото си ниво от септември насам. Контрактите в САЩ останаха без промяна, след като в четвъртък индексът S&P 500 затвори на по-малко от 1% от историческия си връх. Хан Сен се повиши след новината, че регулаторните органи разглеждат предложение за освобождаване на индивидуалните инвеститори от плащането на данъци върху дивидендите, получени от хонконгски акции, закупени чрез Stock Connect. Въпреки това, китайските акции поевтиняха, тъй като инвеститорите оцениха доклад, в който се казва, че администрацията на президента на САЩ Джо Байден е готова да представи мащабно решение относно митата за Китай още през следващата седмица. Държавните ценни книжа бяха стабилни, като доходността на 10-годишните американски облигации остана около 4,45%, след като получиха подкрепа от успешната продажба на 30-годишни американски облигации на стойност 25 милиарда долара. Валутите на развиващите се пазари като цяло се повишиха спрямо долара, разширявайки печалбите си от четвъртък, когато доларът отслабна. Зелените пари са стабилни днес, докато йената остана без съществена промяна. Официално започна предизборната кампания за насрочените на 9 юни избори за народни представители в следващия парламент и за български евродепутати. Тя ще продължи до полунощ на 7 юни. 20 партии и 11 коалиции ще се борят за гласовете на избирателите за попълване на 240 места в Народното събрание и 17 в Европейския парламент. Съгласно изборния кодекс, участниците в избора са длъжни да представят в Сметната палата в 5-дневен срок от откриване на предизборната кампания данни за дарителите, както и декларации за доходите на кандидатите за участие във вота на 9 юни. До 18 май на страницата на Министерството на външните работи ще бъде публикуван списъка с избирателните секции извън страната, след като ЦИК ги определи. Това е поредният предсрочен вот в България, 6-ти за 3 години. Байер Леверкузен е финалист в Лига Европа. Тимът завърши наравно 2 на 2 с Рома в реванша помежду им на Бай Арена и преодоля полуфиналната фаза на турнира с общ резултат 4 на 2 заради победата си с 2 на 0 на Олимпико преди седмица. Леандро Передес отбеляза головете за вълците от две дуспи, но автогол на съотборника му Джанлука Манчини и късно попадение на резервата Йосип Станишич зарадваха новия германски шампион. С тази победа Байер записа исторически рекорд в европейския футбол от 49 мача без поражение във всички турнири и подобри досегашното най-добро постижение на португалския Бенфика, който не допуска загуба от декември 1963 до февруари 1965 година. Това реми прати Леверкузен на третия му европейски финал в клубната история, като отборът ще има възможността да спечели трофея в турнира за втори път след триумфа през 1988 година, когато надпреварата беше известна като Купата на УЕФА. Това бяха по-важните акценти до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.
вече и Румъния ти носи над 4% на година. Вземи държавни ценни книжа на Alaric BG. Избери си супер доходност.